Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще направим мод ревю на едно чудовище. Вие вече сте го видяли на курицата на този клип, но след малко ще го видите и в действие. А преди да продължим, не забравяйте, че ако искате още подобни мод ревюта, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега е време да започваме. Така, интересно, че очаквах този мод да бъде платен. Но се оказа, че може да се използва и без да се плаща. Така, активираме го. И може да приветствате The Gate. Или иначе казано портата, нямам идея защо така са го кръстили. Това е обикновеното ходене на чудовището. Ако искате да ходите бавно като NPC, трябва да натиснете Control. Ето така. Мале колко странно изглежда. Ако искате да се придвижвате по-бързо, натискате Shift, където чудовището преминава в някаква газообразна форма и се движи супер бързо. И в момента, в който го пуснете, чудовището излиза наяве. Така. Освен това има някаква цепнатина на корема, която нямам идея каква е. Свободни атаки мисля, че не може да извършвате, понеже в момента не ми дава да правя абсолютно нищо, ако нямам дадена прицел. Да речем този човек. Ето така, можем да се чарджем отдалеч. О, къде го обърнах, въй? Мале, може да правите някакви комбинации. О! Това убийство беше брутално я. Искам да пробвам още веднъж. Така. Майчице мила! Добре, определено боли много от него. Друго нещо при чудовището е, че може да скача доста високо. И освен това при приземяването разцепва земята. Може да атакувате и от въздух. Ето така маркираме си тази жена с десен бутон. Скачаме. Отидохме при другата. Имаме и опция да избираме специални атаки. Като сега ще ги пробваме, само че преди това искам да разкарам полицията, защото не ми трябва. А! Преди атаките! Нещо, което бях забравил. Ако скочите веднъж и натиснете спейса втори път, може да летите в тази газообразна форма и буквално да си отидете където пожелаете, което според мен е супер готино. Чакайте малко, че изтървах. Оу! Бак го изтървах. Много е бързо. Та, скачате, натискате Space един път, пускате го, движите се. Мога ли да забавя? От аз мога почти да спра. Натискате Space втори път и вече пак сте чудовище. И аз просто не знам какво може да ви спре, докато сте с това чудовище. Ако паднем върху кола, ей, не се получи. Но може да атакуваме и колите. Малко бъгва и влизаме в тях. Но по принцип може да ги размажем по много брутален начин. И сега дойде времето да разгледаме специалните атаки. Като започваме от Thunder. Майко мила! Ой, вижте къде отиде колата. Направо я направих на Soul. Що си толкова лош, бе? Мале, той моя прегря. Започва да пуши. Я, искам да го направя върху това нещо. Охо-хо-хо! Добре, брутална атака. Интересно ми е, я да се върнем до плажа, ако го направя... О, мога ли да го направя върху цепелина? Чакайте! Много съм бърз. Мале! А реално ефектът от атаката ми се спамва на земята, което, нали, не е много окей, но няма значение. Па! Следващата специална атака се казва Торент. Я да видим какво представлява. Има уж някаква ръка, трябва да излезе от земята. А! О, това е най-бруталното нещо, което съм виждал. Майко мила!
Я да видим като изкоча отдолу какво ще стане. What? Поглъщам го! Е, това е много яко! Не, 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 не! Това направо е брутално! Ей, това искам да го вкарам в себе си. Потани! Нямам думи. А как мога да изляза? Я, искам да погълна някой човек. Да видя каква анимация ще направи. Не. Това просто е страшно. Гледай, сега заставаме тук. Хо-хо-хо! Като водовъртеш. А, добре. Видях как мога да изляза от тази форма. Успокоих се. Леле, те хората много са се паникьосали. Така, следващата специална атака е... Горч? Което нямам идея какво представлява, но нека го пробваме. Ау! Измуквам ги в себе си. Това е готино. Те буквално хората нямат никакъв шанс да избягат. Мога ли да погълна кола? Моля! Не. Това мод го признавам. Това е най-бруталното нещо, което съм виждал. Буквално мога да погълна всяко нещо. Следващата атака е Клиф. А! От един направих двама. Моля? Буквално скачам на човека. И го разкъсвам на две. Това не знам дали трябва да бъде точно така. А какво стана ако го направя на кола? На коли не работи това нещо. Много жалко. Преминаваме към следващата атака. Ау! Която реално директно ме чарджва към жертвата. И я поглъща. Реално течността, само че в улеснен вариант. И прави всичко автоматично. А то така не е толкова интересно, когато е автоматично. Добре. Да излезем от тази форма. След което имаме флей, което отново не може да бъде направено върху кола. Трябва да си намеря гражданин. Атаката отново е същата. Защо? Това не го разбирам. Май, не всички атаки работят обаче. Да видим следващата. Охо, поглъщаме всичко. Я да видим. Да, имаме някакъв радиус, който поглъща всичко. Това е много брутално. Отиваме на някакво по-оживено място. И изведнъж всички хора изчезват. Или коли. Ето като тук, например. А ако го задържа, какво ще стане? Ето какво е различното, мога да го задържа и да не спирам да поглъщам. Оле-ле, това вече е страшно. Спи, бе! Мале, чакайте, че аз май го бъгнах. Не искаш ли да спира? А реално тази цепнатина на корема му е точно за това, за да поглъща. И последната атака е с картинка на някакво торнадо. Аз се превръщам в торнадо. What? Това е много яко, мога ли да го изхвърля? Не, но мога да го хрускам през това време. А, къде ме изпрати той нещо, бе? Аз мога и в свободна форма да съм? Мале! Тук стана качамак. Това е готино, но ако прекалиш с него, малко става грозно. И като цяло това са всичките атаки на чудовището. На мен ми се струват доста забавни някои от тях. Нямам идея защо има такива, които се повтарят.
А сега, едно интересно нещо. Искам да дойда до тук. И по принцип, без да си слагам която и да било спешъл атака, с Q мога да премира към течна форма. Искам да видя какво ще стане, ако съм течна форма във водата. Добре. Движа се по дъното. Какво стана, бе? Тук заседнах в нещо. Буквално приличам на някакъв супол, който се движи. Мога да си използвам и другите атаки в течна форма. Е, това вече е готино. Ей така, и да засмуча някой. Атаката с скачането е счупена, ако сме в течна форма. Определено има какво ще да се оправи по този мод и да се подобри. Тази жена ме чака. Ами... съжалявам. С Богом. А дали този мод ще работи върху животни? А! Намерихме животно така. Което пие вода. Пие. О да. О да. Ам! Казах ам! Мале, това направо му счупи кръста. Работи, но е малко счупено. Я да пробваме върху някое друго животно. А! Я да пробваме върху това. Вижте, то точно сами тука не се вижда. Ам? И вижте как бъгва. Да, поглъща, ама бъгва. А! Ето! Намерихме друг елен. По-скоро така... да го пробваме втори път. Поглъщай! Ау! Направо му счупи кръста преди това. Грозна картинка. Ами да, хора, това ще бъде всичко от това мод ревю на това чудовище. Надявам се да ви е харесало, ако искате още подобни, защото намерих още няколко май. Щупете деш лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!